До някаква степен имаше голяма доза отчаяние в нас, тъй като първият опит беше неуспешен на инвитро. И за втория опит надеждите бяха много малки, тъй като и медиците казаха, че шансовете са малки. Мислехме, че пак не е станало и след като видяхме положителния тест, двете черти, просто беше нещо неописуемо, просто като емоция. Когато разбрахме, че Валя е бременна, просто за първи път в живота ми се получи хем да роня сълзи, хем да рева, хем да се смея и да съм щастлив. Просто за първи път се получи в живота ми. Винаги децата ми зареждат. Колкото и да нерви да хвърлям покрай тях тук, че ни слушат и така нататък. Просто в следващия момент, като се усмихнат, като дойде, като те гушни, като кажа, тате, много те обичкам, както Ваня го прави много често. И всичко отмина, всичко се забравя и продължаваме нататък. Когато видиш усмивката на децата си, когато те са щастливи, когато те са доволни. Щастие е, когато го погледнеш, дори да си му дал един малък шоколад, но усмивката му е до ушите, за тебе това е голямо щастие. За тях мога да помисля и да си пожелая само най-хубавото да им се случва в живота. Да бъдат много по-щастливи, отколкото ние с майка им, да постигнат много повече, защото всеки родител се радва, когато детето му е постигнало много повече от него.